Здравейте, хора! Днес аз тук ще играя на Тока-Бока в моя канал. Можете да ме последвате, да се абонирате, да лайкнете и да коментирате под коментарите. Искате ли на някоя друга игра или на нещо друго да играем или на някаква друга нещо. Сега ще ви покажа моята къща. Само една къща, че почнах нова къща. Почнах нова къща сега. Само една къща ще правя. Тя не е направена, но не знам, само стаята ми е направена. Ще ви покажа стаята ми, как е. Ще направим и още една стая, хора. Сега ми зарежда. Ако искате, можете да последвате Shadow Fox и други. Като Andy Studio и Andy Plays Games, също Криската и Andy Studio. Те са доста яки. Също можете да последвате и мене, и Фокса, Терейка. Хората ще ме в коментарите дали Терейка качва видео, защото аз не знам дали се качва. Сега почваме да строим. Сега строим. Първо това ще вземем едно шкафче от тук. Кое шкафче да вземем, хора? Ей, това ми харесва. Ей, това на лапичките. Килимче ще си вземем. Ето тази грамотевица. И ще вземем. Жиката ще дойде. Дум, престани. Сядай и мирувай. Хора, извинете за това. Малко тук стана проблем. Аз съм на гости с мой приятел. Сега тук взимаме на Тока-Бока и двамата. Аз изобщо вече снимах. Ти снимаш ли, бе? Не, аз вече спрях. Добре, аз ще правя дълго видео. Хора, аз се през време си монтирам. Хора, тук ще слагаме сега. Хора, ако искате да монтирате клипове, монтирайте го в едно приложение, нарича се CapCut. Да. Това е моя брат. Приятел долу, Изобщо не горе-долу, истински приятел. Да. Хора, сега ще махнем някои от килимчетата и грамотевицата по средата, защото все пак е грамотевица. И сега слагаме този скейтборд. Защо отиде там скейтборда? И аз не знам. Затова ще сложим шкафчето тук. Сега леглото ще не е ново легло. Това легло го харесвам. Ще го сложим. Тук е така. Тук е така. Сега туалетната е тук. Туалетната ще взема ето тази новата, както виждате, от скъпто. Айда, палка! Сега снимам сега. Извинете. Топ, Течо, спри. Аз съм Дени. Течо, нали? Дени, аз съм Течо. Тук кошчето. Сега, хора, тук е дивани. Ще сложим от това диван. Тук такова. Хора, Тока-Бока е най-добрата игра в целия свят. Играйте я, много е яка. Целият свят най-добрата игра е Тока-Бока. Така. Тази играчка ще я оставя. Ето тук.
Също сега ще вземем такова. И хора, подписвайте се на моя YouTube, на моя TikTok акаунт, това е Течо, който си ми тока бока. И там моите герои се казват Кими и Макс. Вие сигурно ме знаете, хора. Защото аз сме в TikTok. Въпрос, къде беше телевизията? Какво? Телевизията къде беше? Деца радиота. Добре. Видяла. Ето малко телевизора. Вземем тук за пари. Камера. Тук ми е стаята на яката. Хора, не съм снимал толкова време. Ако е много яка, а който не знае и я гледате, пишете просто web и ще ви излезе песента ЛП. Ето така за пейкрейчики, дролики, временни домики, укачени с наши шарики за розки, улебайца, разгъня тъчки, люди абзипайци, ще ме две пъти мъчки, а пъти, и путил, така моя гавари, и путил, и сега люблю, навсегда на друга. Може да спреш. Не може. Хора, сега тук е тераската и... Вой, хора, знаете ли, че Анти Студио има нов клип и новият ми клип е много ужасен. Аз го гледах и е много гаден и ужасен. На мен не ми хареса. А пък на който му хареса, слагате дизлайк, а пък на който му хареса, слагате лайк. Как не ти хареса? На мен не ми хареса. Що? Защото е гаден. Ужасен. На мен не ми хареса много клип. Що? Защото не ми хареса. Не ги пусувай сега, бе. На който не му хареса, слагате дизлайк, на който му хареса, слагате лайк. Не ги пусувай сега, те не правят видеа. Не ги пусувай така. Не слъж. Ето го скина ми. Как се казваш скина? Това не е скин, ос. Ос. Запомни го за цял живот. Ос. Окей. Хора, пишете в коментарите на този ден и тъпя, че героят в Тока Бока не е персонаж там някакъв ос. Ос. Окей. Пишете му, че е ос. Този клип ще свърши, когато направим цялата къща. Банята е направена. Първо няма да правим банята. Сега. Банята не е направена. Не служи. За моето, за жената. Не служи туалетна банята. Кинев няма. Кинев служи. Кинев, само срещ. Добре, спрете, че ми слагаш. Добре, хора, сега. Айда, за момиче. За момиче какво да сложа? Розово лиго. Добре, сложих. И това ще сложа, хора. Вижте, това го махам. И това ще се перфектно. Да ти правиш стая за момиче ли, бе? Много ужасна стая! Да, един шамар ти удари. Това беше на шега. Не, аз наистина го ударя, хора. Шамар. Верно. Не мължа. Верно. Хора, още тук тази стая да направим. Спираме видеото. Сега. Айда, пока! И почти сме готови. И чао, хора, много обичам. Не, още не е чао. Хора, той се възикна. Просто така. Той го каза сега пред мен, че обича много, иска да стигаеш. Не съм казал, Теча. Казах го. Хора, ако искате, коментирайте нашите канали. Ние се трудим доста да правим за вас. Моя канал в TikTok. И моя. В TikTok А негове в YouTube, TikTok и Instagram. Пиша се. В TikTok се пиша. Ти нямаш Instagram. Пиша се
Денис38 в TikTok, можете да ме последвате. И сега тук пуснем тази стая. Деня, ти ще снимаш ли някакви клипове за Тока Бока в TikTok? Ами хора, ето как се... Ти ще снимаш някакви клипове в TikTok за Тока Бока хората. Да. Хора, ще свършваме за сега. Може ли да снимаш един сериал Вечна любов, която е увяхнала в YouTube? Ами, не знам кога, може да го направя някой път. Айде хора, чао от мене. И чао от мене, айде пака!